Гледате Събуди се за властта по време на искани оставки за журналистиката и политиката и колко отровна може да бъде връзката между тях. Гостува един журналист, минал най-общо казано през политическото инженерство в смисъл на създаване на партия. Колко национализъм може да понесе Европа от България? Гостува Капка Георгиева. Здравей! Здравей! Да започнем от там. В края на седмицата Валери Симеонов беше изправен в ситуация, в която и ДПС и БСП заговориха за оставката му. Има ли нова ситуация? Какво означава това? Разбира се, че има нова ситуация. Когато човек се издига във властта, колкото по-горе стига, толкова повече трябва да внимава какво говори и как го говори. Защото по принцип и у нас и на Запад гледат под лупа всяко едно изказване и винаги, дори да имаш добри намерения, могат да се окажат като пътя към ада, който е послан само с добри намерения. ДПС и БСП говорят в един глас. Това не звучи толкова ново, но има ли нова ситуация в това, че в момента говорят по отношение на Валери Симеонов и даже правят изводи, че ако той не си подаде оставка, направо правителството трябва да го направи? И те говорят заедно, защото в случая наистина имаме конкретна ситуация с това доста обидно поведение, което беше в студиото на Виктор Николаев. Всички го видяха и не на нивото на един политик да се държи с един журналист, така, намеквайки му, че може да си опразни стола и намеквайки го, че би могъл да допринесе за неговото уволнение. Видяхме преди това и депутата от ГЕРБ Андрей Тодоров, Антон Тодоров, да, по същия начин се държа. Сега аз мисля, че, както казваше на времето Валери, някой го е качил на ските, намазал му е ските, защото и двамата лайтмотива в изказванията им беше, че имат достатъчно власт, за да могат да сменят един журналист, където и да работи, какъвто и да е бил той. Защото ако бяха в друго студио, щяха да постъпят така и с другите журналисти. И сега за мен като журналист и видях и за журналистическата гилдия, това е абсолютно недопустимо. Била съм в 24 часа, когато бяхме 500 хиляди тираж, след това в труд достигла съм до 350 хиляди тираж, бяхме най-следените медии. Работила съм и в литературен вестник, но политик до този момент никога не се е държал така с нито един журналист. Искаш да кажеш от промените насам, не от промените е имало ситуация, насам, да, в която да е имала толкова... И такава агресия. Демонстрация, че по силите ми да те изритам буквално. Кое дава политическо самочувствие в този момент за подобен ти проявим? И по-скоро това, че и двамата имат едно по-агресивно говорене и това, че и на двамата им е било подсказано, примерно, че на конкретния журналист му остава още малко време в телевизията. Някой човек, на който те вярват, им го е казал, намекнал по някакъв начин, за да отреагират по един начин, да кажат... Внимавай, оставаш сам на стола. Той искаш да кажеш, че по някакъв начин са подведени и те ли? Да, искам да кажа, че някой ги е подвел и като във филма Кръстник, сега е модерно да сравняваме днешната политика, този стария Дон Марлон Брандо, преди да почине в доматите, вика сина си Майкъл Ал Пачино и му казва: внимавай, този, който дойде да те покани за срещата, той ще бъде предателя. Тоест, ако те и двамата се замислят кой им е казал подобни думи, ще се сетят кой ги е подвел. Защото е невъзможно двама души от различни партии да реагират еднакво. Проблема е, че ние сме тези, които почиват в доматите. Това вече не е добре. И има такова нещо. Аз 4 пъти стигнах до доматите. През журналистиката и още съм доматите. Да ги изредим. Кои са тези 4 пъти? И първо германците уволниха част от екипа ни, когато дойде ВАЦ. С заявката, че няма да уволнят нито един. След това
Първо ме уволниха от литературен вестник, разбира се, защото написах едно лично мнение, което публикувах 24 часа. Беше войната с ЕДС с президента Желев и аз взех в страната на президента и на другия ден ме уволниха с едно хвърчащо лище. От агенция Демокрация беше вестника тогава. И накрая втория ми съпруг ме уволни от вестника така. Сега може да има и по средата. Така че ти си запозната с това, от как се стига от журналистиката до доматите. О, да. Запозната съм. Знам, че нито един журналист не би приел арогантно поведение от страна на политици. Моите уволнения не са били свързани. Да, Глъсков ме уволни от монитор, когато ти вече не ги помниш колко пъти си. Едно интервю с Никита Михалков и той се заинати и каза, че има интервю с Гиньо Ганев. И така влязахме в лек спор, кой е по-важен. Михалков или Гиньо Ганев? Да. Като имаш предвид, че Ганев даваше всеки ден интервю там, обичаше да дава. В крайна сметка интервюто ми излезе в труд, после почнах работа в труд. Уволненията на какво учат в живота, най-общо казано, ти като си минала 4 пъти през това? Еми някак се обръгваш. Не говоря само за журналистиката, за изобщо. Може да се конкретно с журналистиката, но обръгваш при всички положения и някакси си готов да браниш своето. Не съжалявам, че съм била уволнявана, но не съм била и жертва на политици. Ултиматумите в политиката, до какво водят обикновено? Защото последната седмица също се чуват ултиматуми. Какво имаш предвид по това? Те започват и от Валери Симеонов с ултиматум за 24 часа. И ако продължим в края на седмицата, въпреки че изказването на БСП и ДПС не звучеше толкова ултимативно, а по-скоро като изразяване на позиция за това, че Валери Симеонов трябва да подаде оставка и съответно, ако не той, правителството да си ходи. Детинско звучеше това с тези 24 часа. Той обяснява, че и той имал достоинство, че журналистите са му смачкали достоинството. Аз смятам, че един политик не трябва по никакъв начин да се притеснява от въпросите на един журналист. Добрият политик отговаря на всички въпроси. Действително, ако те подразни, че по-дълго се говори една тема, да, може да станеш и да си тръгнеш. Виждали сме и такива политици, които са по-екстраваганти от студиото. Но да така с очи и жестове въртене да показваш, да демонстрираш колко ти е неприятно, е детска работа. Ти си участвала в създаването на партия, била си в основата на създаването на Атака. Как се изгражда, как се прави този тип политическо инженерство в България? Инженерство, трудно бих казала в нашия думата случай. Думата ли е груба? Не беше инженерство в нашия случай. Ние смятахме да правим вестник. И понеже така се виждаше, че в този момент има нужда след управлението на царя и тройната коалиция, хората искаха едно противопоставяне богат-беден. Така един пророк, който да им говори първо от трибуната на малка телевизия. Те много гледаха предаването Атака. Обикновените хора. И решихме просто да опитаме дали има такава ниша. Оказва се, че има, да, и се запълни, но после вече дойде трудното, защото ако имаше инженерство, щяхме да имаме и добри кадри. Всъщност ние страдахме от липса на кадри. И така ги изграждахме в движение. Но днес националистите са във властта, т.е. това противопоставяне богат-беден явно все още го има и хората все още го искат. Щом позицията на националистите, и това не е само в България, и в Европа, все по-слабо е противопоставянето, за съжаление. Все по-слабо е, има една така демонстрация на власт. Вече един овластен политик, като в приказка за стълбата, забравя откъде е тръгнал, вече има едно самодоволство. Преди години аз не знам някой да си позволи подобно нещо. Ето, какво направи Валерия? От името на Министерски съвет пусна своя ултиматум, което на журналистически език би трябвало да значи, че той иска вот на доверие.
до този момент Борисов не е реагирал. Той може да му го даде, но може и да не му го даде. И веднага така го изтълкуваха БСП-арите, които са много опитни в политиката. И поискаха пък Борисов да поиска от събранието вот на доверие, както на времето Филип Димитров, в което няма нищо страшно. По принцип, ние за няколко години тук забравихме, че правителства подават оставка, че един гаф може да те свали от върха. Не, че подават оставка го видяхме, защото това беше използвано в политическата игра, за да могат да бъдат печелени отново избори. Примерно да, но когато имаш такъв гаф, който опозицията и не само българската, но и вчера видяхме представител на АЛДЕ, който беше дошъл по покана на ДПС, това е Демократичния алианс в Европейския парламент, който също казаха, че е недопустимо България да председателства Евросъюза в комбинация с... Ето виж, вече нямат смисъл думите. Не можеш да кажеш патриотична партия. Едно време, всъщност, ние се борихме срещу това, че ДПС беше преяла с власт и имаше краища, в които не можеш да си купиш хляб, ако не го кажеш на турски екмек. Една подигравка от страна на тези хора, които се възползваха от обръчите на властта. Но ако те върна към това, което каза преди малко за това изказване, че Европа не може да понесе управление, в което председателството на Европейския съюз ще бъде в България, но Европа не може да понесе повече национализъм. Ако те върна към това, то как звучи на фона на това, че вчера беше заловен терорист от ИДИЛ тук в България? Защото хората, които гласуват за патриотите и националистите, се страхуват действително. Не само те, разбира се. Аз би го коментирала като това, че нищо не е мръднало в нашата държава. Помниш, на времето бяха заловили сивите вълци тук. Щаба им беше в японския хотел. Всички знаеха. Тъй, че ние продължаваме да даваме като чели карт-бланш, някаква явка да се явява в България за терористични клетки и организации. Мислиш ли, че толкова действително страшно? Аз смятам, че абсолютно действително. Аз изпомням, че получихме официално предупреждение от Европа и от Америка, че не трябва да използваме нелегалните канали за трафик на наркотици, за да прекарваме през тях бежанци. Това ни беше отправено като критика, което означава, че има канали още от времето на Живково и преди него. И те се използват до ден днешен. Значи ние си търгуваме с износ на бежанци, даваме убежище на организации, които са така с ислямска насоченост и не са признати от Европа. Кое е мръднало тогава? Оставям този въпрос на финала отворен. Капка Георгиева с анализ на това какво може и не може да се случи в България с участието на националистите в властта. И сега много плавен преход от политиката към Силикон.